Добър вечер на всички позитивно и критично мислещи хора в област Габрово. Казвам се Пламен Ганчев и се включваме директно от студиото да хванеш Балкана. Нека утре всички да отидем да гласуваме 80-90%, нека да достигнем. Има значение. Нека да помним, както винаги, завета на Левски за чиста и свята република. Нека да гласуваме за тези, които може би най-близо се доближават до този идеал. Нека да помним, нека да гласуваме за мир, благоденствие. Нека да помним партиите, които унищожиха българския лев. Партиите на статуквото. ГЕРБ, СДС, ДПС-та, АПС-та. Продължаваме подмяната, ДБ-та, Богомил Петков тука. И разбира се БСП. БСП, Има такъв народ и другите. Нека да им покажем нашето отношение към тях. Съвсем случайно същите тези партии, които унищожиха българския лев, са също партии на войната. Нека да гласуваме за мир и неутралитет. Никакви подаръци на Украйна и така нататък. Хубава и спокойна вечер на всички.